Здравейте хора, аз съм MTMplay и този клип го правя специално, за да ви покажа как може да сваляте FPS-а при снимането на игри. Както аз в повечето ми клипове, които съм качил наскоро, аз снимам така, за да може да ми падне малко FPS. Така, първо има много начини, но най-лесният начин, който предполагам всички от вас използват, е дясното копче на десктопа, персонализиране. И от тук отивате и си променяте основните теми с висок контраст. Примерно може да изберете която си искате, може да изберете при черно, синьо, няма значение. Всичко е еднакво. Примерно аз искам бяло. И ето самият цвят на десктопа ми се променя. Тук става само, че XP, но всичко си е нормално като на Windows 7 или който сте там вие. И така, примерно, може да сваляте вашия FPS. Аз при повечето игри, примерно, аз наскоро съм качил само един епизод, сега качих и втория. И в първия епизод снимам така с тази техника, защото да ми свали малко FPS, защото теглих игра и така, това няма значение, това е друг въпрос. И надявам се клипа да ви е харесал, да съм ви помогнал. Има много начини, потърсете в интернет, аз този начин най-много го употребявам и затова този начин ви показвам. И ако искате пак да се върнете, пак дясното копче и си избирате примерно основната тема, която сте били. И ето, всичко ви се връща, както сте си го направили. И това е сега всичко от мен, до скоро!